Здравейте, скъпи зрители и абонати на канала. Днес ще говорим по една изключително тревожна и болезнена тема, която засяга хиляди пенсионери в България. Тема, от която всеки един от вас, или поне някой ваш близък, може да бъде засегнат още този месец. Представете си, чакате си пенсията, разчитате на нея до стотинка, а изведнъж установявате, че от нея са удържани 30%. Звучи като кошмар, нали? За съжаление, това е реална опасност и вече се случва. Информацията, която ще споделя с вас днес, е критично важна и може да ви спести много главоболия, финансови загуби и нерви. Затова моля ви, останете до края на видеото, защото всеки детайл е от значение. Преди да започнем, натиснете бутона за абониране и сложете един лайк. Така помагате тази важна информация да достигне до повече хора и да предпазим повече хора от подобни неприятни ситуации. Същината на проблема. И така, нека да започнем от същината на проблема и да разберем каква е новата реалност, пред която са изправени хиляди пенсионери. Доскоро, ако Националният осигурителен институт, НОИ, установи, че на даден пенсионер е била изплатена по-висока сума пенсия, отколкото му се полага по закон, процесът за възстановяване на тези надплатени суми беше сравнително по-благосклонен и даваше повече възможности за договаряне. Обикновено, ако говорим за малки разлики или за надплащане за период до една година назад, НОИ изпращаше официално писмо с покана за доброволно възстановяване на сумите. В много от тези случаи, особено когато ставаше дума за неволна грешка или за първи подобен инцидент, се стигаше до постигане на споразумение за разсрочено плащане на дълга на по-малки поносими месечни вноски. Понякога, ако грешката е била изцяло от страна на администрацията на НОИ и пенсионерът не е бил уведомен своевременно за допуснатата неточност или пък сумите са били незначителни, те дори можеха да бъдат опростени и да не се търсят. Разбира се, винаги е имало и по-сериозни случаи, при които се пристъпваше към принудително събиране по съдебен ред или чрез запор, но те обикновено бяха свързани с много по-големи суми и много по-дълги периоди на неправомерно получаване или пък с доказана умисъл. Сега обаче нещата стоят по съвсем различен и значително по-строг начин. В сила влязоха нови разпоредби, които затягат контрола и процедурите за възстановяване на неправомерно получени суми от пенсии. Вече не става въпрос само за грешки в изчисленията, а за всякакви ситуации, в които пенсионерът е получил повече, отколкото му се полага по действащото законодателство. Основната най-тревожна промяна е, че НОИ придобива изричното право да удържа директно от текущата месечна пенсия на лицето до 30% от нейния размер, за да покрие тези установени надплатени суми. И това може да се случи без дълги и тромави предупреждения, без продължителни преговори или сложни съдебни процедури за принудително изпълнение. Достатъчно е да се установи надплащането и да се вземе административно решение, за да започне удръжката, което предизвиква изключително голямо напрежение, несигурност и дори паника сред пенсионерите. Разбира се, това не се прави произволно или по лична преценка на един служител, а на базата на конкретни законодателни текстове, които са насочени към по-ефективно и бързо възстановяване на публични средства обратно в осигурителната система. Целта на тези промени е да се сведе до минимум загубата на средства за осигурителната система и да се гарантира нейната финансова стабилност, но за обикновения човек, който разчита на всяка стотинка от пенсията си за своето препитание, за лекарства и за покриване на основни нужди, това може да бъде опустошително и да го постави в изключително тежко положение. Подробен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Нека да навлезем в дълбочина и да разберем какво точно трябва да знаете, кой конкретно трябва да се притеснява и кой може да бъде относително спокоен в тази ситуация. Първо и най-важно, удържането на 30% от пенсията не е универсално наказание, което се прилага безразборно. То се прилага само в конкретни, ясно дефинирани от закона случаи и то след стриктно спазване на административни процедури. Основната причина за такова удържане е установяването на надплатени пенсии. Но кога точно се стига до надплащане? Това е въпросът, който вълнува всеки. Ето няколко основни категории и ситуации, които най-често водят до надплащане на пенсии и съответно до прилагане на удръжки. УЕСА, продължаване на работа или започване на нова трудова дейност след пенсиониране, без да е уведомен Националният осигурителен институт. Пример едно, представете си Гежа Иванова, която е на 70 години и получава пенсия за осигурителен стаж и възраст. Преди 5 години тя се пенсионира официално, но тъй като е енергична, поддържа добра физическа и умствена форма
и желае да допълни скромните си доходи, започва да работи на половин работен ден като консултант в малък семейен магазин. Поради незнание на законовите разпоредби или просто поради небрежност, тя не уведомява НОИ своевременно за започването на новата си трудова дейност. Съгласно действащото законодателство, пенсионери, които продължават да работят или започват нова работа, имат задължението да уведомяват НОИ, тъй като това може да повлияе пряко на размера на тяхната пенсия, особено ако става въпрос за пенсиониране при условия на ранно пенсиониране или за инвалидни пенсии, където наличието на трудова дейност е от ключово значение. В нейния случай тя е продължила да получава пълната си пенсия, без да се направи необходимото преизчисляване, което е трябвало да бъде извършено с оглед на новия и осигурителен стаж и внасяните осигурителни вноски. Ето защо НОИ, след рутинна проверка на данните от Националната агенция за приходите, НАП за осигурените лица, установява, че Гежа Иванова е получавала пълна пенсия, докато през това време е работила и е натрупвала допълнителен осигурителен стаж. След преглед на всички документи и справки, НОИ изчислява, че за последните 3 години тя е получила надплатени суми в общ размер на 3600 лева. Нейната основна пенсия е 800 лева. Сега, след като грешката е установена и е издадено решение, от нейната пенсия ще бъдат удържани 30% от нейния размер, което прави 240 лева месечно, 30% от 800 левето, и докато общата сума от 3600 лева бъде изцяло възстановена. Това ще отнеме точно 15 месеца, 3600 лева, 240 лева на месец. За Гежа Иванова, която разчита на тези 800 лева, за да покрива основните си разходи за лекарства, храна и битови сметки, загубата на 240 лева месечно е огромен финансов удар и я поставя в изключително затруднено положение. Тя се чувства несправедливо ощетена и дори измамена, тъй като твърди, че не е знаела за това конкретно изискване, но законът, за съжаление, е ясен и незнанието му не освобождава от отговорност. ДОС получаване на друг вид доходи или обезщетения, които изключват правото на пълна пенсия. Пример 2. Вземете Ген Петров, който е пенсионер по болест с валидно ТЕЛК решение, което му е отпуснало пенсия за инвалидност. Неговата месечна пенсия е 550 лева. Преди няколко месеца той е бил приет в болница за спешно лечение на хронично обостряне на своето заболяване и му е било изплатено обезщетение за временна нетрудоспособност от осигурителя му, в случай, че е работил на трудов договор, или директно от НОИ, ако е бил безработен, но с право на такова обезщетение. В такива случаи, когато едно лице получава обезщетение за временна нетрудоспособност, често има законови ограничения или изрични намаления при едновременното получаване на пълна пенсия за инвалидност за същия период. Но и при кръстосана проверка на данните в своята база данни установява, че за 2 последователни месеца Ген Петров е получил едновременно и пълна пенсия за инвалидност и пълно обезщетение за временна нетрудоспособност, като второто е трябвало да доведе до преустановяване или намаляване на пенсията за тези конкретни месеци. Общата надплатена сума е 1100 лева, 550 левета. Хаех 2 месеца. Сега, НОИ ще удържи от неговата месечна пенсия по 165 лева, 30% от 550 левето всеки месец, докато общата надплатена сума бъде изцяло възстановена. Това ще се случи в рамките на малко под 7 месеца. 1100 лева, 165 лева на месец. За Ген Петров, чийто бюджет е изключително ограничен поради постоянните му разходи за лекарства и медицински консумативи, това намаление на доходите е катастрофално и го лишава от възможността да покрие основните си нужди. 3. Грешка при изчисляването на пенсията от НОИ, но в резултат на невярно декларирани данни от страна на пенсионера. Пример 3. Да разгледаме случая на Гежа Добрева, която подава документи за пенсиониране преди няколко години. При попълване на декларацията за трудов стаж по неволна грешка или поради непълна информация, тя посочва по-дълъг период на работа в определено предприятие, отколкото реално е работила. Например, вместо 15 години, тя е посочила 18 години осигурителен стаж. Тази невярна информация е допусната при самото подаване на документите, а не е била установена веднага от служителите на НОИ при първоначалната обработка.
Пенсията е била изчислена на базата на тези неверни данни, което, разбира се, е довело до по-висок размер на месечната й пенсия. Например, 750 лева вместо полагащите й се 700 лева. Няколко години по-късно, при рутинна ревизия на пенсионните досиета или при получаване на нови данни от архиви на предприятия, НОИ установява тази разлика. Оказва се, че Гежа Добрева е получавала с 50 лева повече всеки месец в продължение на цели 4 години. Общата надплатена сума е 2400 лева, 50 лева. 48 месеца. Въпреки че грешката е открита години по-късно, тъй като тя проистича от неверни данни, подадени от Гежа Добрева, дори и неволно, тя носи пълна отговорност за надплатените суми. Сега от нейната пенсия ще бъдат удържани 30%, което е 225 лева месечно, 30% от 750 лева. И докато общата сума бъде възстановена. Това ще отнеме почти 11 месеца, 2400 лева. 225 лева на месец. За Гежа Добрева това е истински шок, тъй като тя е била убедена, че всички подадени от нея документи са изрядни и че пенсията й е изчислена коректно. Фойер, прекратяване на условията, при които е била отпусната пенсията и неуведомяване на НОИ. Пример 4. Разгледайте случая на Ген Колев, който получава наследствена пенсия като преживял съпруг след смъртта на жена си. Едно от основните условия за получаване на такава пенсия е лицето да не сключва нов граждански брак. Преди година и половина Ген Колев сключва нов граждански брак, но забравя или не осъзнава, че това е обстоятелство, което трябва незабавно да уведоми НОИ. През цялото това време той продължава да получава наследствена пенсия. НОИ при проверка на граждански регистри и общини установява, че той е сключил брак и следователно правото му на наследствена пенсия е отпаднало автоматично от датата на новия брак. Неговата наследствена пенсия е 400 лева. За 18 месеца той е получил неправомерно 7200 лева, 400 лева. 18 месеца. Сега от пенсията му, която е, да речем, собствена минимална пенсия от 465 лева, ще бъдат удържани 30%, което прави 139,50 лева месечно, 30% от 465 лева. И докато общата сума от 7200 лева бъде изцяло възстановена. Това ще отнеме над 51 месеца или повече от 4 години и 3 месеца. Представете си какво означава това за един възрастен човек да живее с намалени доходи за толкова дълъг период от време, което значително влошава качеството му на живот. Важно е да подчертая, че удържането на 30% се прилага само когато е установено, че пенсионерът е получил надплатени суми по негова вина, поради действие или бездействие, което е повлияло на размера на пенсията или поради незадълбочено проучване от негова страна на действащите нормативни актове и задължения. Ако надплащането е по-изцяло доказана вина на НОИ и пенсионерът не е бил уведомен в разумен срок за допуснатата грешка, тогава се прилагат други правила и често сумите могат да бъдат опростени или възстановяването им да стане по по-лек ред, особено ако са по-малки и за по-кратък период. Но дори и в тези случаи е необходимо активно действие от страна на пенсионера за доказване на неговата невинност и добросъвестност. Кой не трябва да се притеснява? Тези, които редовно и своевременно уведомяват НОИ за всяка промяна в обстоятелствата си, започване на работа, промяна в здравословно състояние, ако е свързано с инвалидна пенсия, промяна в семейно положение за наследствени пенсии, както и тези, които са абсолютно сигурни, че техните данни за осигурителен стаж и доход са били коректно подадени и обработени. Ако сте получили писмо от НОИ и сте реагирали своевременно, предприемайки действия по изясняване или разсрочване, също сте в по-добра и защитена позиция. Относително спокойни могат да бъдат и тези, чието пенсии са под минималния праг за събиране на задължения, но това е по-сложен казус и ще го разгледаме по-нататък в детайли, изключения, капани и неочевидни нюанси. Разбира се, всяко правило, колкото и стриктно да изглежда, има своите изключения, тълкувания и нюанси, които е от изключителна важност да знаете. Нека ги разгледаме подробно, за да сте максимално информирани и подготвени. Уънсън, лимит за удържане от пенсия. Законът, в частност Кодексът за социално осигуряване КСО и Гражданският процесуален кодекс ГПК предвижда, че удържането от пенсия не може да надвишава определени ясно регламентирани граници. Освен 30% лимит за надплатени суми, за който говорим, има и абсолютен лимит, съгласно ЧЛ,
355 от ГПК, който предпазва пенсионерите от пълно лишаване от средства за съществуване. При събиране на всякакви вземания, размерът на удръжките от пенсия не може да надхвърля определена част от нея. А именно, ако пенсията е до минималната работна заплата, която към момента е 933 лева, може да се удържа до 1,5 от нея за издръжка и до 1,4 за други задължения. Ако пенсията е над минималната работна заплата, то тогава над тази сума може да се удържа до 1,3 или до 1,2. Това означава, че ако вашата пенсия е сравнително ниска, например 400 лева, и НОИ реши да удържи 30%, което би било 120 лева, но в същото време вие имате и други задължения, като издръжка за дете или кредити, общият размер на всички удръжки не може да надхвърля законовите лимити, определени в ГПК. Например, при пенсия от 400 лева, ако нямате никакви други удръжки, тези 30% са допустими, тъй като 120 лева е под 1,4, 100 левета и 1,5 лев. От 400 лев трябва да е под 1,4 за други задължения. Но ако имате други задължения, например за издръжка, които вече удържат 1,5 от пенсията ви, 80 лева, то тогава НОИ няма да може да удържи пълните 30% допълнително, защото общата сума ще надхвърли допустимия лимит. Целта на тези лимити е да не се оставят лицата без достатъчно средства за елементарно съществуване. Тези лимити са критично важни и често се пренебрегват от самите пенсионери, които приемат всяко решение за удържане без възражение, тъй като не са запознати с тези детайли. ДУС – период на давност. Има определен давностен срок, след изтичането на който НОИ не може да претендира за възстановяване на надплатени суми. Съгласно КСО, срокът за възстановяване на неправомерно получени суми е 5 години, считано от датата на установяване на надплащането от страна на НОИ. Това е изключително важно и често се бърка. Това не означава 5 години от момента на самото надплащане, а 5 години от момента, в който НОИ е открил грешката или нередността и е издал акт за това. Например, ако Гожа Иванова от нашия първи пример е работила без да уведоми НОИ в продължение на 8 години, а НОИ е открил това едва сега през този месец, тогава те могат да претендират за суми само за последните 5 години назад от момента на установяването. Сумите, надплатени преди тези 5 години, не могат да бъдат събирани принудително и попадат под давност. Този нюанс е много важен и много пенсионери пропускат да го използват, когато им се предявят претенции за много дълъг период назад. Важно е също така да се знае, че ако пенсионерът е бил уведомен за надплащане, но не е възстановил сумите доброволно, тогава давностният срок за изпълнителното производство, ако се стигне до такова, е 5 години от датата, на която задължението е станало изискуемота. От датата, на която е трябвало да бъде платено. Ако това видео ви беше полезно и смятате, че информацията е ценна и трябва да достигне до повече хора, моля, оставете един лайк. И ако все още не сте се абонирали за канала, направете го сега, за да не пропускате бъдещи важни и актуални видеа по социални, икономически и правни теми, които засягат всички нас. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!